Именно Деня на християнското семейство, въведение Богородично. Искам да, така, макар и няколко дни по-рано, да честитя този празник, голям празник, с най-големи молитвени пожелания за всички. Благодаря за този прекрасен концерт в изпълнение на тези мили деца, на певците, на хората, които са го организирали. Заповядай, минавай. Благодарим от сърце и на вас, че дойдохте да дадем едно духовно начало на предстоящия празник Въведение Богородично, Деня на християнското семейство и на християнската православна младеж. Нека Бог по молитвите на Света Богородица да благославя нашето българско семейство, да благославя тези прекрасни, талантливи деца и да дава на всички здраве, преуспяване, както и винаги, когато се събираме, да бъде по духовни, благодатни, весели, щастливи, радостни поводи. На много и блага лета, Божието благословение да бъде върху всички вас. Амин. Поздравявам се сърдечно всички от името на Негово Святейшество Софийски митрополит и български патриарх Неофит и желая леки, достойни, благодатни, изпълнени с веселие и радост дни и години. На много лета.